Мечтан дебют за Станислав Генчев начело на Левски. Какво обаче е мнението на наставника на гостите, ще разберем от самия него. Господин Генчев, честита победа. Благодаря. Толкова голяма ли бе разликата между Левски и Локомотив София в днешната среща и как оценявате представянето на вашия отбор? Първо искам да кажа, че съм изключително доволен от това, че започваме с победа, тъй като знаете, последните 4 години нашия отбор не е започвал с победа. Последните две гостувания тук в Надежда не бяха успешни. Имаше чисто психологически, аз си мислех вчера, че няма, но явно първите 15 минути имах си чисто психологически повече напрежение. Не случайно тогава получихме гол, противника имаше и втора ситуация за гол. Не започнахме матча така, както не се иска на нас. В момента, в който вкарахме изравнителния гол, тогава започнахме да играем по-спокойно, да организираме по-добри атаките си, да създаваме положение и набързо вкарахме втори и трети гол. И буквално след четвъртия гол матча вече се доиграваше. Като цяло добра победа за нас, изразителен резултат, но от играта има още доста какво да се желая, особено от играта ни в защита, защото прекалено леко допускаме положение пред нашите врата. Визирате играта в предни позиции. Две от новите попълнения в тима отбелязаха дебютни голове за отбора. Какво още ще трябва да надгражда Левски? Всичко имаме доста работа. Още сами казахте, две нови плани отбелязаха голове. Имаме доста нови хора, които трябва да се приспособят по най-бързия начин към атмосферата, към изискванията. Сменихме системата на игра. Дори футболистите, които са от миналата година, имат още доста колебания в начина, по който трябва да пресираме да изнасяме топката. Предстои ни много работа, но всяка една победа дава самочувствие и показване, че сме на прав път. Искам сега да благодаря специално на публиката, които ни подкрепяха цял матч и имат основна роля за това да обърнем резултат. Доближава ли се този днешния Левски върху това, което искате да виждате от тима? Като резултатност, да, като игра не. Предстои ви двубой с Ботев Враца. Как ще задържите това добро представяне? Какво ще изисквате от вашите футболисти за този двубой? Аз казах, че ни предстои много работа. Продължаваме да работим, да следваме нашия план. Знаем къде се намираме и какво трябва да направим, за да може отбора да изглежда така, както на нас не се иска. Имаме още доста неща да изчистваме, но всеки един ден работа на тренировка, всеки един официален матч ни прави по-добри и приближаваме до лицето, което аз искам да виждам. Благодаря.